Това не е просто хешбек. Това е клас с характер. Peugeot 308 GT, агресивен дизайн, спортна визия. Тази кола се забелязва отдалеч, защото е червена перла. 1.2 PureTech бензин, 130 конски сили, 8 степенна автоматична скорост на кутия. Тиха, бърза реакция, разход 4,7 на 100. Усмихваш се и караш. Ниво на оборудване GT. Разполагаме с 10-инчова навигация, Android Auto, Apple CarPlay, двузонов климатроник, мултифункционален спортен волан с зелената електрикова обшивка на GT, автопилот, 3 режима на шофиране, комфорт на задните седалки с подлакитниче, 2 къп холдера, въздуховоди за обдухване на задните места, както и Type-C зарядни. Багажникът на 308 GT е предостатъчно голям за семейни уикенд пътувания. Днес ви представих Peugeot 308 GT, 1.2 PureTech, 130 коня, 8 степенна автоматична скорост на кутия. Това предложение, както и много други наши, може да откриете на сайта ни на outletcars.bg или да ни посетите за свободен тест-драйв на нашите обекти в София и във Варна. Нашите автомобили са с доказана сервизна история и технически доклад за тяхното състояние. Очакваме ви!